Госпожи и господа, здравейте! Добре дошли в зала Универсиада. Българската национална телевизия ще ви направи свидетели на поредния матч от Еврохот Балканската лига, в който един срещу друг се изправят финалиста в последните 2 години Левски срещу лидера през този сезон, македонския Куманово. Отбор, който до момента има само една загуба и цели 6 победи и убедително стои на първото място. Левски делят 6-та позиция с шампионите от Галил Гилбоа с актив от 3 победи и 2 загуби. И днес ще трябва да гонят важна победа, за да се изкачат по-напред в класирането. Съдии на този матч са Драган Краль, Георгиос Пурсанидис и Ернат Карович. А след малко ще чуем и старши треньора на Левски Константин Папазов с неговото мнение за матча. Левски, знаете, загубиха от Лукол Академик и днес ще трябва да си вдигнат настроението с победа срещу македонския съперник. Господин Папазов, готов ли е Левски да скочи на водача в групата? Значи ще скочи Левски, ще скочи. Въпросът е да е успешен скок. Ами готови сме. В крайна каща ни преди 2 дни имахме матч, ама трябва да го забравим. Това са оправдания. Сигурно не сме работили достатъчно за отбора на Куманово. Имахме вчера само една тренировка, която трябваше преди всичко да възстановяваме от предишния ден. Въпрос на характер е, това са трудности, които като ги преодолеваш, показваш, че има да се бори за нещо голямо. Когато човек има амбиции, трябва да се справя с трудностите. Не трябва да забравяме обаче и друг факт, който те са изиграли доста домакински матчове. Така че ние подхождаме с респектно и с необходимото самочувствие, което трябва да имаме, защото отбор, който смятам, че превъзхождаме и трябва да го докажем на терена. Какво е състоянието на Левски? Да изключиме, ако има някаква минимална умора от това, че преди по-малко от 48 часа играхме матч, всичко останало нямаме контузени играчи. Има леки болешки при Мицич, които няма да му пречат да играе. Той ще участва, дали ще играе, както го познаваме неговото ниво, вече ще видим матч. Познаваме отбора на Куманово и все пак какво не знаем, какво знаете ви от клубните за тях? Ами ние знаем и те са отбор, който миналата година участва в лигата, независимо, че са с почти нов състав. Знаем им добрите и лошите страни. Много силен играч на номер 7 Мандич. Ако успеем с него да се справим, смятам, че това ще бъде доволно предимство за нас. Благодаря. Всъщност точно това е човека, за когото говореше и Тити, Вукашин Мандич. Лекото крило на отбора на Куманово, който всъщност е висок 2 метра, може да играе много добре на позиция 4. До този момент той е лидер на отбора с средно 22 точки и 2 на матч в изиграните 7 мача от отбора на Куманово, с висок процент при стрелбата 45%, като стреля 81% от линията за изпълнение на наказателни удари, взима 5 борби, има и по 3 асистенции за 5-те мача, които е изиграл. Високи играчи също така има в отбора, който може да създаде известни проблеми под коша за отбора на Левски, където не се справят толкова добре, колкото могат Николай Върбанов и Стефан Георгиев, но се надяваме, че днес няма да бъде така. Става дума за Мирослав Петровски, който е висок 27 и другия център на отбора 213 см е Урош Лукович, който е с по 10 точки средно на матч. Така че това ще бъде една от тежките задачи за Левски. И също така не трябва да забравяме, че в отбора на Куманово играе американец Ройс Паран, който въпреки своите 178 см, бих казал и с дигнати ръце, защото застанах близо до него преди матча, е също много резултата с 18 точки и половина. Комисаря на двубоя Стефко Станев в момента на вашите екрани. За Левски ще започнат като point guard Лайонел Чалмърс. До него Христо Захариев и Павел Иванов, Джумейн Джонс на позиция 4 и естествено център Николай Върбанов, който ще скача и за първата спорна топка. Освен Ройс Паран и Вукашин Мандич, за Куманово с номер 8 Урош Лукович, който също ще скача за спорната топка. И външния играч номер 12 Дарко Станимирович, който е шутинг гард, и с номер 9 лекото крило Иван Мишкович, който също ни е много добре познат. Сърбин, който сме виждали тук с различни отбори през годините. Старши треньорът на тима Горан Дмитриевич може да разчита на дълга скамейка и това ще бъде една от силните оръжия на неговия отбор. Куманово са в сини екипи, Левски в бели, така че прозвището на Левски сините днес ще бъде трудно за използване, но така е в домакинските матчове. Чалмърс тръгва на хубав пробив, заслон контра заслон с
Ники Върбанов. Имаше ситуация, в която на Ники да му бъдат отсъдени крачки, но слава богу това не стана. За сметка на това първото лично нарушение вече е факт и то е на центъра Урош Лукович, който е доста млад момче, на 24 години, стана през юни. Още в отбора на Куманово Вукашин Мандич, роден през 1982 година, и Дарко Радулович с 24 номер, когото сигурно ще видим в матча, роден през 1980, са най-възрастните баскетболисти. Мисля, че на всички ви е ясно, че Джумейн Джонс със своите 34 години, той ще се навърши в началото на февруари 35, е безспорният ветеран на терена. Два сполучливи наказателни удара за Николай Върбанов. И сега първо нападение за отбора на Куманово. Ройс Паран. След това хубав чедър срещу Мишкович. Възможност за контратака. 3 срещу 0. И страхотно завърши Павел Иванов, който онзи ден имаше един изключително добър период в матча срещу Лукол Академик, който на практика самичък върна отбора си в двубоя с една много добра серия от поредни точки. Мандич опитваше да получи на ниския пост, да не успя да овладее този пас. Много добре се беше заложил там Христо Захариев, който му попречи и успя да изолира най-добрият играч на Куманово от нападението и по този начин да спечели още една атака за своя отбор. Пак висок заслон, контрзаслон между Чалмърс и Ники Върбанов. За съжаление, стрелбата на Чалмърс не е сполучлива. Мандич тръгва сам и е фаулиран този път. О, не! Много добра новина. Мандич получава нарушение, защото е играл с лакет срещу Христо Захарев. Дори не ми се вярваше, че такъв фаул ще бъде свирен. Ето го Мандич близък план на вашите екрани, но много добра новина за Левски. Ситуация, в която лично аз, ако бях съдия, нямаше да свира нищо. Имаше блъскане между двамата. В случая това може да се отчете за леко домакинска свирка, макар че тенденцията и тук, както в всички международни състезания, да няма такова нещо. Браво, тук успя Ники Върбанов да се опита да се пребори и точно заради това Урош Лукович не успя да овладее и по този начин даде възможност на Павел Иванов да открадне топката. Пак Върбанов няма как да атакува, трудно му е да влезе от тук на пробив с крачка. Лична защита за Куманово, пак висок заслон, контрзаслон. Чалмърс нямаше с кого да комбинира. И ето това вече е много хубаво. Вукашин Мандич получава второто си лично нарушение. Вукашин Мандич, както Урош Лукович и Иван Мишкович, тримата са сърби. Това са част от чужденците в отбора на Куманово и сега Вукашин Мандич ще бъде сменен, след като получи две лични нарушения само в период на минута и 42 секунди. И ето го другия опитен играч, Дарко Радулович, се появява на терена, който си е македонец. Върбанов иска високо горе топката, получава веднага прави хендоф с Христо Захариев, който тръгва да играе 1-1. За съжаление, обаче изпусна контрола при дрибъла и връща жеста на отбора на Куманово. Важен момент, в който можеше Левски да поведат с 6-0, да получат едно ранно психологическо предимство в началото на този двубой, но така или иначе в баскетбола има много грешки. Печели обикновено отборът, който прави по-малко. Тук хубаво играха тази ситуация и за съжаление Ники Върбанов с закъснялото си действие в защита да прави нарушение. Само добре, че не видяхме дължината на ноката на Горан Димитриевич в този хубав кадър, който ни показа нашия режисьор Григор Николов. Ето е тук отклоняването от страна на Мишкович към Лукович и закъснялото действие в защита на Николай Върбанов, който дава възможност на Куманово да запишат първите си 3 точки в днешния двубой. Този път не успя Върбанов да постави добър заслон, втория път му се получи. Увисна във въздуха при стрелбата с отскок Лил Чалмърс, но това като че ли му попречи да бъде достатъчно прецизен. Сега възможност за Куманово за първи път в матча да поведат в резултата. Те ще имат достатъчно време да атакуват след нарушението на Павел Иванов. Винаги се мразят включените телефони по време на пряко предаване. Те винаги имат някакво влияние върху микрофона и това се случи и сега. Добре, че Ники Върбанов успя сега да се възползва от несполучливата стрелба на съперника.
Отличен пробив пак на Павел Иванов. Много свободно се чувства той. Когато няма близко защитник, може да прави каквото си иска, има висока скорост. И отново борба. Най-добрият борец на Левски е точно Джумен Джонс, който хваща повече от 12 борби средно на матч в турнира. Също така и втори по резултатност в отбора си в мачовете с 12,3 точки. Точно 12 борби и 4 асистенции на матч, но тежко малко започват като че ли баскетболистите на Константин Въпазов в днешния двубой. Пропуснаха няколко възможности и това се отразява на разликата в резултата. Отново сега Чалмърс. И пак спечелена борба под своя кош от страна на Команово. О, това беше много красиво изпълнение. Асистенция на Дарко Станимирович и съответно здрава тумахавка от страна, както виждате, на баскетболист с номер 9 Иван Мишкович, но веднага след това хубав пробив на Чалмърс и пак възможност за контратака, защото стрелбата беше неуспешна. И ето, след като не са се върнали играчите на Левски в защита, дават възможност на съперниците им и те вкарват за 7-6 за първи път повеждат в днешния двубой. Със сигурност са се разузнали и двата отбора много добре и знаят играчите на Команово, че една от силните страни на Левски е стрелбата от далечно разстояние. Нещо, което в този момент не сме видели, защото няма свободни стрелби извън дъгата за 3 точки. Хубав пробив на Христо Захариев в момента и Левски отново се връща с една напред в средата на честа. И виждате пък, когато няма взаимопомощ, ако Върбанов трябва да пази центъра отпред, това означава, че веднага отзад трябва да има човек, който е много близо. Джумен Джонс закъсня. Отличен пас към Захариев. Жалко, че не успя да се възползва. Радулович започва бързата атака на Команово, спира се от тройката. Топката сякаш се лепи за ръцете на Джумен Джонс, който тръгва сам на пробив и е фаулиран от Радулович. Това е четвъртото отборно нарушение за Команово. Смяна за Левски. Драган Мичич ще се появи на терена на мястото на Захариев. И най-после при третата си стрелба за 2 точки Лайонел Чалмърс успява да вкара с отскок от около 6 метра. Радулович към Ройс Паран. Ройс Паран с ужасно къса стрелба. Той беше в много добро настроение преди матча. Пееше си тук. Изведе отбора си, когато излизаха за загрявка. Сега Мичич обаче, ето е тази тройка, която толкова време чакаме. Близо 6 минути вече. Първа тройка за Левски. С коша на Драган Мичич. Паран срещу Чалмърс. Опитва се да излезе от заслон и го прави Станимирович, който сега също стреля тройка и за съжаление и той вкарва веднага. Май ще гледаме голямо стрелбище днес. И гонитба в точките непрекъснато от началото на матча. Чалмърс към Джумен Джонс. Къса стрелба ужасно. И Урош Лукович. Но никакъв опит за спечелване на борбата под противниковия кош. Беше много пасивен Ники. В момента Върбанов. И ето отново. И Стефан Георгиев скоро ще се появи в игра, защото видяхте пак Урош Лукович, никакви проблеми. Ройс Паран, отворено голямо пространство, веднага пробив на Станимирович и добавката с 2 добавки на практика на Урош Лукович. Мичич. Отличен пас към Николай Върбанов. Ето това е играта, която искаме от Ники. Активно под коша, да търси топката, да използва тези много добри полукухи, които владее той много добре.
Чалмърс вече успява да се освободи само от Ройс Парън. По-бърз беше от него в тази ситуация, но трябва поне малко да поиграят защита баскетболистите на Левски, които искат да задържат трайно някакво преимущество в резултата. Извиняйте, ако съм казал някъде Драган Мичич, това е някаква механична грешка, която се е получила. Ники Върбанов взима борбата след неуспешната стрелба на Станемирович. 4-3 са играчите на Левски. Пак Мичич и Джумейн Джонс отново, както е тръгнал. Той мисли, че вече има 5 борби. Нищо чудно и днес да завърши с двуцифрен актив при владените топки. Добре покрит тук. В този момент защитата на Левски се справи доста прилично. Само въпросът е да вземат и борбата. Чалмърс е най-бърз и успява да стигне до топката. 4-3 са. Пак Мичич сам на тройката този път отляво на коша. И виждате, пак благодарение на Джумейн Джонс, топката се озова в атаката на Левски. И чудесна добавка този път на Върбанов с лявата ръка. Успя да хване топката над нивото на ринга и да я прати в коша на Команово, което води минута и 29 секунди преди края на първата четвърт до първия тайм-аут в матча. Естествено прекъсване за Горан Димитриевич и неговите помощници Люислав Лукович и Страшко Тодорович при 21-16 в полза на Левски. Трябва да си сверявам статистиката с момичетата от среща, защото според мен Джумейн Джонс има 3 борби поне в защита и една в нападение, но както и да е, тук статистиката показва 3 борби за Павел Иванов и 3 за Джумейн Джонс, колкото и 3 борби за Николай Върбанов. Но като цяло Левски с актив от 11 борби са доста по-напред от съперника с 7. Нова смяна беше извършена Мариан Младенович, който в момента е стопката и подава право в ръцете на Иван Мишкович, но той пропусна. И Стефан Георгиев, който влезе след тайм-аута за Левски, който пък завършва тази чудесна бърза атака на домакините с първите си точки в днешния матч. Опитва се да излезе през заслон Радулович, след това комбинира с Станимирович, който обръща фронта на атаката, ако можем така да кажем, праща топката слабата страна и за съжаление ново нарушение. Това е също навлезлия по време на, т.е. след прекъсването Димитър Ангелов, който смени Джумейн Джонс. И това дава шанс на Мариан Янески да изпълни 2 наказателни удара. 38 секунди и половина преди края на полувремето. Лявата му ръка, преди края на частта, простетане на полувремето. Лявата му ръка не се оказва толкова точна. Ники Върбанов с 6 точки за Левски, Мичич с 5, Чалмърс, Павел Иванов с по 4. За съжаление не взеха борбата под своя кош след втория получлив наказателен удар и сега рискуват да получат това, което получиха, тройка от Радулович. Пазов искаше тайм-аут, никой не му го даде. 23-19, Левски трябва да стисне топката. Има около 3 секунди и половина разлика в часовниците за нападение и за края на частта. Мичич тръгва на пробив и ще изпълни 2 наказателни удара, но това означава, че Левски ще трябва да се защитават в оставащите 12 секунди и 3 десети до края на частта, освен естествено, ако не спечелят борбата в нападение. Венци Петков влиза с номер 4 на мястото на Лайнел Чалмърс. Също така и Христо Захариев се завръща на мястото на Мичич.
получили наказателни удари за Мичич и сега е важна тази защита. Левски могат да дадат един фал. Може да го направи точно Венци Петков. Ето сега. Ето го, добре. Дойде фала точно когато трябва. 3 секунди и 1/10 преди края на първите 10 минути. Сега вече не трябва да се прати нарушение, но най-важното да не се дава лесна стрелба. Чудесно, 25-19. Добро начало на този матч за баскетболистите на Левски, които водят след първите 10 минути с 25-19. Статистиката показва любимият ти спорт на малкия екран с подкрепата на Global. Евроинс. Интелигентното застраховане. Еврохолд, Балканска баскетболна лига. Ето ни отново в зала Универсиада. Статистиката от първата четвърт показва, че Левски стрелят 50%. Те имат 20 стрелби и са вкарали 10 от тях. Само 4-1 са от тройката, докато съперниците са вкарали 2 тройки от 6 опита. Преимущество за Левски при изпълнението на наказателните удари и при борбата. Левски не са пропуснали нито един от наказателните удари. 4 от 4 срещу само един вкаран от 3 за Команово. Борбата е 12-9 за Левски. Чадърите са 2 за Команово, грешките са 3-2, 3 за македонците, 2 за български отбор. Това е общо взето, като Левски имат и малко преимущество в точките вкарани под коша 16 срещу 12, но пък за сметка на това са допуснани 7 точки след втори шанс, след като съперник има овладял борба в нападение или нещо такова е станало на терена, докато Левски са вкарали само 4. И така, почват същите петима, които завършиха първата четвърт за Левски. Ще видим дали това ще бъде добър резултат. Това бяха крачки, никой не ги свири. И отново свободен на тройката е Дарко Станимирович, който вкарва за 21 на 25. Това означава, че това са 2 точки, а не 3. Ще стъпи на линията. Но пък много добрата новина е, че имаме човек с 3 лични нарушения и това е Дарко Радулович, който сега е заменен от Ройс Перан. Ройс Перан ще трябва да пази Венци Петков. Джорджи Мичич вкарва топката. Митко Ангелов излезе от заслон за този ербол. Малко ако беше погледнал, щеше да види, че Мичич е сам под коша и мисля, че точно това ще му коства мястото на терена, защото Джумейн Джонс е вече готов за смяна. Добра защита на Венци Петков срещу Младенович. Паран. Ето този човек, ако го спрем по някакъв начин, няма да е лошо. 2 поредни негови успешни стрелби и от 6 точки за Левски. Сега разликата е само една, след серия от 5 поредни на Дарко Станимирович. И добре, че от другата страна Христо Захариев бързо се намеси. А сега и Джорджи Мичич пресече този много лош пас на Мариан Младенович и следва и нарушение. Дарко Станимирович има 8 точки и има най-много от всички на терена. Мичич и Урош Лукович с по 7, Върбанов има 6, а пък Радулович за Команово има 5. Пак Захариев тръгва на пробив
И този път ще изпълни 2 наказателни удара. Това е първото лично нарушение на Дарко Станимирович. Успява Христо Захарев, връща отбора си на 5 точки пред съперника. Но тези малки разлики не са нищо, като знаем колко лесно се променят нещата в баскетбола. Стефан Георгиев добре се пребори. Хубаво легна с тяло върху Иван Мишкович. Няма числено превъзходство. Трябва бързо да се организират играчите на Левски. Но трябваше да се търси игра с Павел Иванов. Топката така не стига до него. Павел Иванов е пазен от Ройс Перън, който е доста по-нисък. Сега Джумейн Джонс реши да атакува. И Ройс Перън изпусна Павел Иванов, който се проявява с тази чудесна добавка. И отново имаме солидна разлика за Левски. Два пъти, за втори път в матча 7 точки. Този път 31 на 24. И носена топка на Мариан Младенович. Между другото, играч, който гледам доста години, на 26, той и Куманово са ни много добре познати през няколкото сезона участие в Евроход Балканската баскетболна лига. И беше много странно, че той точно допусна такава елементарна грешка. Смяна, връща се в игра Урош Лукович. Така че нещата под Гошен стават опасни, но за Левски също така се появява Николай Върбанов, така че битката на гигантите ще я видим след малко. Паран застана на пътя на топката, но виждате, трима играчи на Левски се борят. За съжаление не успя и Джумейн Джонс да вкара. Лукович ще постави заслон на Ройс Паран. Ройс ще стреля през Върбанов. И трябва да си малко по-хитър. За съжаление, първо Венци Петков закъсня и после Ройс Паран просто си изпроси този фаул. Ето е ситуацията. Първи точки за Ройс Паран в матча. Върбанов, пак Джумейн Джонс. Търси на ниския пост Павел Иванов. Павел Иванов тръгва естествено. Взима си борбата и след това е фаулина. Добре, получиха се нещата. Макар и по-трудно, в крайна сметка Мариан Яневски с номер 5 мисля, че трябва да получи това нарушение. Първо за него. Въпреки че виждаме Урош Лукович в близък план, в нарушението на Мариан Яневски с номер 5. Това е ето тук, вече след овладяването на топката, което не влезе в забавеното повторение. Осем точки за Павел Иванов, който пък става резултатния играч за Левски, но това броене, на кой е вкарал най-много, треньорите, знаете, никак не го обичат. Те искат отбора да играе добре, а някой да вкара 30 точки и да отбора да загуби. Лукович. Нямаше как да му се получи тук. Пета борба за Джумейн Джонс, вече наистина. И Върбанов всичко не успя. Младенович, добре затворен от Павел Иванов. Лош заслон тук. И това не трябваше да става. Защото Мариан Яневски остана абсолютно само тройката. Пазов се моли нещо на съдията. Виждате го в момента на вашите екрани.
Чалмърс. Захариев е сам на тройката и този път добро психологическо попадение за Левски. Веднага след като получиха тройка, върнаха. Ау, не! Това нямаше как да бъде добра стрелба, въпреки тази левица на Мариан Яневски. Беше само. Мичич, Чалмърс е само отляво. Пропуска, но Левски добре се справят с борбата под коша. За съжаление не успя Димитър Ангелов да овладее, въпреки че беше близо. И класическа бърза атака. Чудесно завършена от Яневски. Първо Ройс Паран, след това този хубав пас с земя на Станимирович. И накрая логичният завършек. Сега обаче и Чалмърс излъга цялата защита на Команово. Хубаво проби по крайната линия и се изстреля във въздуха, независимо от ниския си ръст. Мичич трябва да пази много по-нисък от него човек. Само че в момента Младенович го излъга. За 34 на 38, малко след средата на втората четвърт. Добра резултатност. Трябва да се иска повече в защита и от двата отбора. Сега Джорджи Мичич, но Ройс Паран му изби топката от ръцете. И хубав фаул на Христо Захариев. Левски нямат до този момент. Имаха само едно нарушение за 5 минути и 21 секунди. Така че в случая Христо Захариев прави фаул, който спира бързата атака на Команово. Отново хитро Ройс Паран излъга Ники Върбанов. И Върбанов ще седне на пейката. Ето тук първо Чалмърс остана. И това е ясно, че няма как да се получи кош от него. Но тъй като скача с съперника Ники Върбанов, накрая тялото му остана върху тялото на Ройс Паран. И дойдоха тези два наказателни удара и смяната на Николай, който има вече две лични нарушения. Добре, че Паран пропуска. Какви неща не се случват по света тези дни. Металика се биха на Антарктида и вече можете да видите видео от това грандиозно шоу. В същото време Украйна се тресе. Ние гледаме пък Балканска лига, в която Команово минаха към зонова защита точно след добрата си изява в нападение преди малко. 38 на 35. Отново разликата е сведена само до 3 точки. Преди тази крива стрелба на Лионел Чалмърс. Сега Ройс Паран увисна във въздуха, обаче ни показва изключителни умения. Успява да отбележи за 37 на 38 и 3 минути и 59 секунди преди края на първото полувреме, когато резултатът е вече почти равен. Константин Папазов естествено използва правото си на едноминутно прекъсване. Павел Иванов с 8 точки и 5 борби. Христо Захариев с 9 точки. Николай Върбанов с 6 точки. Тримата най-резултатни за отбора на Левски с 6 точки и Лайонел Чалмърс. Джумен Джонс още не се е разписал. За отбора на Команово с 13 точки Урош Лукович, простете 7 точки Урош Лукович, с 8 Станимирович. 13 е коефициента на Урош Лукович, който има и 5 борби.
Добра защита на Команово. Стефан Георгиев пропуска, но виждате пък точно обратното на това, което като принцип трябва да стане в баскетбол. Високият човек стреля от 6 метра, пък ниският човек, най-ниският за Левски Ланел Чалмърс, е като център под коша, взима борбата в нападение и бележи. Битка за позиция между Димитър Ангелов и човека с топката. Добре, че най-после пропуска Станимирович. Човека с топката, разбира се, беше с номер 5 Мариан Янески. Ангелов изпрати Янески във въздуха, отклонява сега към Чалмърс, който е абсолютно сам на тройката. Длъжен е да вкара, но не го прави. Стефан Георгиев взима борбата в нападение. И още един земетръсен чадър от страна на Урош Лукович. Точно преди да останат 3 минути до края на полувремето. Естествено няма как това артистично разкрачване във въздуха на Ройс Перан да излъже съдиите да им даде нарушение. Джорджи Мичич иска да си върже кецовете, за да видите междувременно Стоян Хранов и Валислав Вуцов, двама души сериозно свързани с Левски. Излезе Ройс Паран. На терена виждаме Вукашин Мандич, който стои на върха на зоната на Команово. Това обаче помага или не пречи по никакъв начин на Митко Ангелов. Две добри защити за Левски могат да доведат до отказване на Команово до края на полувремето. Мандич се опитва да получи, пази го много добре. Разбирателство се получава между Мариан Янески и Урош Лукович. Този висок параболичен пас излезе в фаут. Иначе беше предназначен точно за Лукович, който да търси позиция и съответно атака под коша. Ето е зоната 1-2-2. Ангелов с хубав финт си отваря огромен коридор, но отново се нахаква на чадър. Левски си запазват владението на топката. Но трябва някой да се сети да избърши пода там, защото след падането на Митко Ангелов със сигурност е мокро и опасно. Чалмър ще вкара топката в игра. Стефан Георгиев. И чудесна комбинация за Левски. Малко не му достигна на Стефан Георгиев за да вкара, но пък за сметка на това ще изпълни два наказателни удара. Мариан Янески с втори фаул. Жалко пропуска втори и там нямаше кой да оцели посоката на топката, за да 43 на 37, минути и 50 секунди до края на полувремето. Отново това сдвояване означава сам човек за стрелба и видяхте, че за щастие този път Янески не успя. Мичич продължава зоната, хубаво си раздава топката, която остава Павел Иванов сам на крилото за 46 на 37. Ето това вече е най-голямата разлика, след като на два пъти повеждаха с по 7 точки и Левски сега повежда с 9, 46 на 37 минути и 24 секунди преди края на първото полувреме. Второ прекъсване веднага за Команово. Тити Папазов има още един тайм-аут, който да използва евентуално при някаква специална ситуация секунди преди края, когато негови отбор има нападение. Павел Иванов вече с 11 точки. Единственият човек с така наречения двуцифрен актив. Левски имат отново 3 нарушения, докато Команово са изразходвали своите отборни фалове и за тази част, което отново е прилична новина.
Отборната статистика продължава да ни показва малко преимущество на Левски, макар че те стрелят по-лошо с 4%, но имат цели 10 стрелби повече, 41-17 срещу 31-14. Там идва и разликата. Тотално превъзходство в борбата за Левски, 24-16, особено в тази част. Сега нарушение, за съжаление малко по-рано дойде този фаул, който е отсъден на Лайонел Чалмърс. Първи фаул на Чалмърс, но вече Левски също са в бонус. Всъщност това, който го измислил в бонус, те са в минус, не са в никакъв бонус, защото имаш толкова нарушения, всяко следващо се изпълнява, но този термин някакси навлезе в баскетболните среди в България. Хубава, много хубава комбинация. Отличен пас, хубав с китката на Мариан Младенович и Урош Лукович съответно нямаше никакви проблеми да забие. Всички да можем да кажем, че стрелбата на Урош Лукович е изключително високо процентна, защото той на практика завърши повечето си атаки именно с забиване в коша на Левски за 46-39 сега. След това добре, че разсеяността в изнасянето на топката не доведе до нейното загубване толкова рано. Интересен пас на Стефан Георгиев, после стрелба от кръче на Чалмърс и пак Лукович с борбата. Левски ще имат, може би, последното владение на топката в тази част. Ето пак борба в нападение. 3 поредни борби. След като казахме, че Левски има тотално превъзходство в борбата, 3 последователни топки овладяха Команово, но хубавото е, че Урош Лукович сега извършва и той второто си лично нарушение. И ето го това прекъсване, за което ви говорих. 27 секунди и 30 преди края на полувремето. Левски трябва да стиснат 20 на секунди топката. Видим точно какво ще бъде треньорското решение в тази ситуация. Ето и треньорски щаб на Команово. Джорджи Мичич, Павел Иванов, Христо Захариев, Димитър Ангелов и Стефан Георгиев второ. Срещу тях Мариан Младенович, Дарко Станимирович, Вукашин Мандич, Иван Мишкович и с номер 11 Мирослав Петровски, който се появява за първи път на терена. Джорджи Мичич в ролята на point guard. Виждате, продължават да стискат, има много време. Заслон тук на Стефан Георгиев, отклонява Мичич към Чалмърс. Топката отива при Павел Иванов. Павел Иванов също тръгва на пробив, отклонява за Чалмърс 3 секунди преди края на тази атака. Отлично решение на Левски, които повеждат с 10 точки. Вукашин Мандич стреля зад центъра, защото времето изтичаше. Много добър край на първото полувреме за Левски и с много търпеливо хубаво раздаване, с няколко допълнителни паса, за да се намери свободния човек и подходящата позиция за стрела. И отличен завършик на тази част. 49 на 39. Първата част 25 на 19 за Левски, втората 24 на 20. Стрелбата почти се изравни 42 срещу 43%, като Левски имат 18 вкарани от 43 стрелби, 15 от 34 са Команово. От тройката малко по-висока успеваемост за Команово, 5 от 13 срещу 4 от 12. Но борбите 25 на 18 са голямото преимущество на Левски, което им дава възможност да атакуват повече. Също така и 6 грешки на Команово през първото полувреме срещу само 2 за Левски, което е много добър атестат за играта на домакините. Само 2 грешки за едно полувреме. Пожелаваме го и през второто да не направят повече, за да могат да задържат тази прилична игра до момента. И накрая, преди да се разделим за кратко на полувремето,
най-резултатните играчи. Лио Чалмърс и Павел Иванов с по 11 точки за Левски, Христо Захарев с 8, Джорджи Мичич с 7, а Николай Върбанов с 6. От другата страна Урош Лукович е с 9, а Станимирович е с 8 точки. При борбите Павел Иванов има 6, Джумейн Джонс 5, Урош Лукович има 7 борби за Команово, а при асистенците Павел Иванов има 3, с толкова и Джорджи Мичич. Виждам, че е с Крисимир Димитров, тя много си го обича и не го пропуска никога, когато дойде в залата. Благодаря, че го каза. Хриси, на какво се дължат амплитудите в играта на Левски? Смяташ, че ще успее Левски да задържи преднината, която сега натрупа? Ами да, те успяха в края на трета част да направят 10 точки разлика. И значи, ако отбора на Команово продължава да играе по същия начин в зона защита, аз нямам никакви притеснения за това, че Левски ще победят. Защото те направиха разликата общо взето, когато ни правиха зона в защита, вкараха много лесни кошове. Така че смятам, че до момента матчът се развива идеално в наша полза. Преимуществото на Левски? Преимуществото на Левски е върви ми стрелбата от далечно разстояние и в подкошието, и в пробивите, така че предполагам, смятам, че там господстват за момента. Добре, благодаря ти. Чухте Крисимир Димитров. Още един път Левски води на Команово 49 на 39. Дали ще успеят домакините да увеличат своя аванс след полувремето и ще постигнат победа в този много важен матч от Евроход Балканската лига. Ще разберете, ако останете с нас и след почивката. За сега довиждане. Евроинс. Интелигентното застраховане. Еврохолд, Балканска баскетболна лига. Представете си автомобил, който запазва въздуха по-чист, с който си постоянно в мрежата, с който всички се чувстват по-защитени. Представете си, че е 500. Просто по-голям. Новият Fiat 500L. В последната седмица от учебната година абитуриентите са в приповдигнато настроение. Ран преживява първото си увлечение по Тинка, по-възрастна продавачка в малка сладкарница. Но ще разбере ли момчето кой всъщност въздиша по него? Невена Коканова и Филип Трифонов в драмата "Момчето си отива". And I'm crazy. I do what I said and it's tasted. And I'm starving for this world. Can't deny I'm begging. Can't deny I'm sharing. And I just want you more and more. Give me all the loving. Give me all the feelings. I'm getting crazy. I'm getting crazy. Give me all the loving. Give me all the feelings. I'm getting crazy. I'm getting crazy. Say the more I'm crazy. Just turn around and baby, I'm gonna let you fill my world. Can't deny I'm begging. Can't deny I'm sharing, and I just want
give me all the loving. Give me all the feelings. I'm getting crazy. I'm getting crazy. Give me all the loving. Give me all the feelings. I'm getting crazy. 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 I want you bad. I want it bad. I want it bad. You want it good. I want it bad. You want me mad. You test me. You wanna go, baby. You wanna go. I'm getting crazy. You wanna go. I'm getting crazy. I'm getting mad, baby. I'm getting crazy. I'm getting crazy. Айде, почваме! Съберете се всички! Ама господине, Урока по танци почва! аз къде да застана? Темпо! Темпо искам! Нека урокът ни по танц започне! Плътно стъпвайте след мен така! Всеки жест повторете с мене в ритъм точно! А сега направете ето тъй с ръка. По-назад, по-напред. Добре! По-назад, по-напред. Добре! Ха! Ръката горе. А така добре ли е? Повтори след мен. Така. Миша, стига с този тромпет! Сутрин, когато всеки се събуди, нека да играем танца нов. А в нощта, щом запеят 100 китари луди, с този танц ще започне една любов. С този жив и красив и лек
Еврохолд, Балканска баскетболна лига. Любимият ти спорт на малкия екран с подкрепата на Global. Уважаеми зрители, връщаме се отново в зала Универсиада. Има малко повече от 2 минути и половина до началото на второто полувреме на двубоя между Левски и Куманово от Еврохолд Балканската лига, който наблюдавате пряко в предаване на БНТ 2 и БНТ Свят. От добрата стара зала Универсиада. Левски водят с 10 точки на полувремето, 49 на 39, след отличен край на тези първи 20 минути, в които успяха да вкарат няколко важни стрелби. Баскетболистите на Константин Папазов и да се откъснат с най-голямата разлика от началото на матча до сега. Именно 10 точки, след като на два пъти повеждаха с по 7 преди това, но резултатът беше намаляван. Куманово до този момент с само една загуба в лигата. На първото място са се наместили удобно и днес имат може би едно от най-трудните си гостувания срещу съперник, когото много добре познават, но Левски без да блестят кой знае колко много, за сега имат комфортна преднина, която ще видим дали ще продължи да бъде същата и да се увеличава през второто полувреме. Казах ви в края на първите 20 минути, че Павел Иванов и Ланел Чалмърс са най-резултатни домакините с 11 точки. Павел Иванов също така има и 6 борби с 5 Джумейн Джонс. Като цяло Левски имаха повече атаки, именно благодарение на това, че спечелиха борбата за отскочилите топки. И ако продължи тази тенденция, това ще бъде чудесно през второто по време, защото ще даде комфорт на домакините, които завъртяха дълъг състав през първите 20 минути. Нямат проблеми с хора с нарушения, само Венци Петков и Ники Върбанов са с по 2 лични нарушения. Левски направиха като цяло по-малко фалове през първото полувреме. От техните съперници с по 3 фала, Дарко Радулович и 3 души имат по 2 нарушения. Това са баскетболисти с номер 5, 6 и 7, Мариан Яневски, Вукашин Мандич и Урош Лукович. Това, че Вукашин Мандич, който е основният реализатор на тима до момента с по 22 точки средно на матч в турнира за 5 мача, които е изиграл в Балканската лига, направи рано 2 нарушения и по този начин беше изваден, за да го отигра през първото полувреме. Ланел Чалмърс заедно с Павел Иванов, Христо Захариев, Джумейн Джонс и Стефан Георгиев започват за Левски и срещу тях Ройс Паран, тъмнокожи американски гард на съперника, Дарко Станимирович, Вукашин Мандич, Иван Мишкович и Урош Лукович, който пък до този момент е най-добрият играч на Куманово. Павел Иванов, къса стрелба, няма как Стефан Георгиев да се пребори с Урош Лукович. Тази първа атака за Левски във второто полувреме. Тук също обаче чудесна комбинация между Мишкович и Лукович. Няколко пъти забравят Лукович баскетболистите на Левски и това съответно води до неприятни наказания, като 11-та точка на Лукович в момента. Захариев. Заслон поставя Джумейн Джонс и виждате Лил Чалмърс, който не може да се похвали с огромен ръст, само 183 см той. Успява много елегантно да се промъкне отляво на коша и да отбележи. Но, както е известно, защитата прави шампионите и печели мачовете. В момента Левски не могат да се похвалят с кой знае каква защита. Отново борба в нападение за Урош Лукович и 13 точки в неговия актив. Джонс към Захариев. Сега Захариев тръгва да атакува, но се спря. Нямаше как да пробие там. 5 секунди до края на това нападение. Джумен Джонс е време да вкара тройка и го прави. Много
опит има в Джумейн Джонс, с сезони в NBA и с много години професионален баскетбол зад гърба си. Сега също, между другото, застане на пътя на Лукович точно в много важен момент. Ройс Парън. И той обаче напомня за себе си. Казах ви, втория по резултатност в тима с средно по 18 точки и половина на матч. Така че разликата е намалена на 9 точки. Джонс, кръстосен дрибъл. Това е удоволствие, такива индивидуални акции да наблюдаваш. И Иван Мишкович трябваше просто да гледа отблизо. Можеше дори да поръкопляска. Да, ето сега Вукашин Мандич ни напомня за себе си с прекрасен пас към Урош Лукович. Урош Лукович не може да бъде спрян по никакъв начин. До този момент той вкарваше по 10 точки средно. Днес надминава този свой показател с 5 точки само до началото на второто полувреме. И съответно сега се готви да влезе в игра Николай Върбанов, но пък добрата новина е, че Урош Лукович в този момент извърши третото си лично нарушение. Ще трябва и той да излезе. На мястото на Лукович Мариан Янески, а както ви казах, за Левски смяната е Върбанов на мястото на Стефан Георгиев. Джумейн Джонс излиза за да получи, Павел Иванов и естествено Лил Чалмър ще пробва тройка, независимо че не успява. Владението на топката остава в Левски заради нарушението на Мариан Янески. Трето нарушение и за него. Втори отборен фаул в рамките на 3 минути за Куманово срещу нито един за Левски. Павел Иванов. Тръгва на пробив. Отлична изява на Павел Иванов. 13 точки за него. За 58 на 47. Левски отново с 11. За първи път днес с 11 точки напред. Тази неприятна стрелба с лявата ръка на Мариан Янески носи нова тройка за него. Общо 8 точки за високия играч на Куманово, когото не се очаква на пръв поглед да бележи тройки, но той го прави с добра прецизност. До момента Захариев тръгва отдясно. Париране чисто. Някаква микрокриза в редиците на Левски. Изключително красива акция, която още не е завършила, но първо страхотен пас зад гърба на Вукашин Мандич. След това великолепен чедър и сега Мандич пробва през човек да стреля тройка, но не успя. Пак Чалмърс през трима. Такова хубаво поднасяне отдаване не бях виждал, но той имаше и възможност просто да си сгъне топката, да си сгъне ръката, да се събере надолу. Виждате ето тук, хопс, и да поднесе хубаво елегантно скидка от дясно с табло. Но този е другия опасен тройкаджия на противника. Дарко Станимирович, и така полека-лека разликата от 11 стана 7 точки. Въпреки на пръв поглед ефективните нападения на Левски, когато получаваш такива лесни стрелби. Така, сега алей-оп пас над равнището на коша и от страна на Чалмърс към Ники Върбанов. 8 точки за Николай. Наближаваме средата на третата част. За заслон контра заслон се играе. Отлично влиза Иван Мишкович. Виждате какви лесни точки се получават, когато не си концентриран в защита. А сега Павел Иванов настъпи страничната линия и колкото и парадоксално да звучи, много голяма възможност за някакъв микрообрат за Куманово да намалят изоставането си на 5 точки, например, ако успеят сега да вкарат. Ето. Виртуозно изпълнение на Ройс Парън. И тези 5 точки са факт. 62 на 57. Като тупкаш там, топката изчезва. Това е ясно. Станимирович открадна от Николай Върбанов. Май ще трябва да се чува знака за прекъсване. Ето го. Страхотна серия на Куманово, която доведе изоставането на македонски отбор само до 3 точки. 59 на 62.
И съответно 4 минути и 22 секунди преди края на частта. Константин Папазов няма друг изход, освен да вземе тайм-аут. Вдигнаха процента си при стрелбата Команово, защото завършиха много неминуемо с висок процент с тези стрелби и вече 52% стрелба от игра за Команово и 44% от тройката. Имат 7 тройки от 16 опита, Левски 5 от 14. И борбите са вече малко по-изравнени. 5 борби само за Левски, които имат 5 асистенции по-малко 12 срещу 17. И вече 4 грешки срещу 6 на съперника. Джордже Мичич сменя Христо Захариев. (20 на 13) в тази част за Команово. Чалмърс към Джумейн Джонс. Къса стрелба и за Джонс. Станемирович реши да остави топката да излезе, да не търси овладяване и евентуално възможност за бърза атака. И ето това е възможност за изравняване. Мариан Янески отново, 11 точки за него. С изключително добра успеваемост от зоната за трите точки. 5-3 от тройката е Мариан Янески. Извършва четвърто лично нарушение сега. Димитър Ангелов ще смени Джумейн Джонс. Смяна и за Команово. Мирослав Петровски се появи. Джордже Мичич също пропуска. Критичен момент за Левски в тази трета четвърт, след като поведоха с 11 точки разлика. Левски позволиха резултата да бъде изравнен и сега в момента дори да се защитават с възможност за Команово да излязат напред в резултата. И Ройс Паран го прави по великолепен начин. 64 на 62 за Команово. Тази криза трябва максимално бързо да бъде преодоляна, да не бъде принуждан Папазов да взима още един тайм-аут. Хубаво намира Лил Чалмърс Павел Иванов, но и Павел Иванов пропусна. Николай Върбанов не успя да овладее. Нова смяна за Левски. Христо Захариев ще се върне на терена. Ще смени Лил Чалмърс, което означава, че Джордже Мичич ще влезе в ролята на пойнт гард за Левски, а Павел Иванов трябва да отиде да пази Вукашин Мандич. Мичич пък отива срещу Ройс Паран. Доста интересна ситуация. Мичич, който е 1,95 срещу 178 см Паран, който не се колебае веднага да подаде. Хубав пас на оставания абсолютно сам Мирослав Петровски. Мичич. Върбанов влиза под коша, не получава. Павел Иванов обаче отново с виртуозно изпълнение. Страхотен рязък фейнт, огромна улица пред него. Крачки, казва баскетболистът с номер 12 Дарко Станимирович, но аз лично не видях тук крачките. Макар че да, ето тук има съмнение точно за 3 крачки на Павел Иванов. Така че отдавам дължимото на Станимирович. Имаше резон в неговото искане. Сега Павел Иванов с възможност да изравни. Две минути и 22 секунди, както и вие самите виждате, остават до края на частта. Равенство 64 на 64. 25 на 15 в тази част. 10 точки преднина за Команово.
Виждате как разлика, която на пръв поглед изглежда доста добра, изведнъж беше стопена. И за съжаление и на Вукашин Мандич му идва силата и вкарва през Павел Иванов, който до този момент го пазеше много добре. Левски без нарушение в тази част срещу 4 отборни за Команово. Захариев има огромен коридор пред него. Вместо да се чуди от кого излязва топката, трябваше да я хване с две ръце и да си спечели борбата в нападение Христо, но той не го направи. И това пропадане е факт. 27 на 15. 30 точки допуснаха в тази част почти Левски. Ето 29 след втори кош поред на Мандич. И това е най-голямата разлика в полза на Команово в целия матч, 68 на 64. Третата четвърт по принцип е най-важната, може би, в баскетбола, която е доста, ако мога да кажа, фундаментална за развитието на един матч. И е много хубаво, че сега Димитър Ангелов намира сили да вкара тази тройка. Левски могат да правят фаулове, но сега няма и нужда. 4-0 са нарушенията, както ви казах и преди малко. Мичич срещу Паран. Прави сега нарушение. Така или иначе спечелиха 5 секунди от този фаул Команово. Имаше 9 до края на атаката. Сега са 14. Но пак Мандич. Този път Захариев е срещу него. Браво, добра защита на Захариев, но нямаше кой да вземе борбата. Ники Върбанов го прави сега и ще изпълни 2 наказателни удара след нарушението на Мирослав Петровски. Възможност за Левски да си върнат преднината в резултата, но Върбанов пропуска първи пропуснат наказателен удар. И ето го и втория не закъснява. Ройс Паран с ужасяваща стрелба. Мичич, възможност за някаква бърза транзиция, май няма да стане. Но все пак Мичич вижда коридор. След това отклонява към Захариев. Захариев се поставя към Ангелов. Ангелов се забави и стисна топката малко повече, отколкото трябва. Четири секунди до края на това нападение. Павел Иванов отлично отново с табло. 69 на 68. Сега трябва фаул. Трябва Левски да направят фаул. Ето го. Джорджи Мичич с второ лично нарушение. 5 секунди и 6 десети до края на частта. 20 на 29. Смяна за Левски. Венци Петков, Стефан Георгиев на местата на Мичич и Николай Върбанов. Естествено с опцията да правят и фаулове. От другата страна също смяна. Излиза Дарко Станимирович. На негово място с номер 24 натрупали 3 лични нарушения. Вече Дарко Радулович влиза. Вукашин Мандич търсеше топката. Фаул на Павел Иванов. Добре. Едва второ нарушение и това и за Павел. 6 десети от секундата остават. Топка отстрани. Сега остава да не направят някаква глупост играчите на Левски, за да запазят крехката си предина от една точка. Само че глупостта беше направена и като на първия ред на концерта на Енио Мориконе в Арена Армеец, играчите на Левски гледаха как Вукашин Мандич подаде на Ройс Паран и единствено мал шанс за Паран по време на Команово да имат точка преднина в края на тази част. Бързо прекъсваме за реклама и се връщаме тук за Универсиада. Евроинс. Интелигентното застраховане. Фиат.
Еврохолд, Балканска баскетболна лига. Порасналият Ран вече е директор на училище в родния си град, но интригите на колегите му го принуждават да подаде оставка. Напуска го и жената на сърцето му. Как ще продължи животът му? Гледайте Филип Трифонов, Сашка Братанова и Невена Коканова в драмата "Не си отивай" по БНТ Свят. След това масивно прекъсване за реклама пропуснахме само кош на Вукашин Мандич. Сега Левски са в нападение. Джорджи Мичич, Стефан Георгиев, Димитър Ангелов, Христо Захариев и Павел Иванов. Отлична работа на Стефан Георгиев през Урош Лукович. Той знае, че Урош Лукович е с 3 нарушения и няма да бъде много активен. Ройс Перан, Вукашин Мандич, Мишкович, Радулович и естествено Урош Лукович за отбора на Куманово на терена. И сега нарушение в нападение на Иван Мишкович. Но за него това е първи фаул. Просто е необходима много голяма концентрация в защита на Левски, за да могат да се надяват да спечелят този матч. За съжаление, Павел Иванов изпусна топката сега. Мандич и нарушение на Стефан Георгиев. Може този фаул да бъде сметнат за на ръба на неспортсменското нарушение. Ройс Парен отново с някакъв тежък напън. Успява обаче да се пребори Христо Захариев. Отличен пас отново на Парен за Урош Лукович, който този път не успя при добавката и в крайна сметка Левски спечелиха тази ситуация. И сега завършват ефектно прекрасно подаване за Павел Иванов, който видя в дясно абсолютно свободен Христо Захариев, който влизаше на скорост. Виждате този диагонален пас. И 73 на 70, но това още нищо не означава. Вукашин Мандич, най-опитният и най-добър играч на Куманово в турнира до момента. И сега обаче Мишкович сбърка, 5 срещу 3, нарушение. На Ройс Парен. Това е първи фаул за нисички американец. Ето е ситуацията тук. Фаула е очевиден, въпреки че игра за топката, закачи ръката на Митко Ангелов. Стефан Георгиев. Мичич. Статично малко. Торо може би трябва да постави заслон, така това става. Мичич се освобождава от тежка града. Павел Иванов се бори мъжки, но Мишкович успява да клъвне топката пред него. Няма да са лесни тези последни 7 минути 45 секунди, които остават до края на двубоя. Виснаха сега играчите на Куманово, но страшен късмет за Урош Лукович. И пак само точка преднина, като Лукович се очертава като най-добрият реализатор в матча. Вече са 17 точки. 4 играчи на Куманово с двуцифрен актив, 3 са те в отбора на Левски.
Яневски, Паран и Станимирович имат по 11 за Команово. Сега нарушение, трето на Вукашин Мандич. За Левски 17 точки за Павел Иванов, 15 за Лил Чалмърс, 11 за Захарев, 8 за Върбанов, 7 за Мичич. Върбанов влезе на мястото на Стефан Георгиев. Надлъгване тук при поставянето на заслони. И в крайна сметка отлично изпълнение на Ники Върбанов, чето го и четвърти играч на Левски с двуцифрен актив, 10 точки за Николай. Отново до и 13 по БНТ2. Надявам се, че времето ще ни стигне да вземем интервюта след матча, защото той върви горе-долу бързо днес. Неприятно сега нарушение на Джорджи Мичич. Трето срещу Ройс Паран и той ще изпълни 2 наказателни удара. За Левски в игра се готви да се върне Джумен Джонс. Има фаул. Ето го вижда се много добре. Камерата на Ники Николов под коша. Все пак да не забравяме, че след целия шум около Бербатов миналата седмица, той е избран за играч на кръга в Висшата лига. Пропуск от линията за Ройс Паран. Вкарва втория, намалява на 2 точки преднината на Левски. 6 минути и 46 секунди до края на матча. Мичич седна на пейката, за да се появи Джумен Джонс. И отново пас към Николай Върбанов, но според един от тримата съдии, нарушение на Ники Върбанов. Това е третия му фаул. Папазов му показва, че трябва да иска топката с ръце във въздуха, а не лактите му да са долу, за да... Ето го. Тук опита се наистина, ето вижда се много добре. Чудесно повторение. Има такъв фаул. Няма какво да спорим. Мишкович сега тръгва да постави заслон. Ройс Паран срещу Чалмърс. И добро лъжливо движение, изкачане на страни на Дарко Радулович, който му даде възможност да стреля от тройката, но не успя да отбележи. Павел Иванов, за съжаление, и той избърза с тази стрелба. Поредица от не особено логични решения. Доста ще се трепери до края на този двубой. Браво на Ройс Паран, великолепен пас. И ново равенство в резултата след поредната брилянтна работа на Урош Лукович. Борба в нападение. 10-та борба, дабъл, 19 точки, 19 точки, 10 борби. Чалмърс сега пропуска, но този път и Левски успяват да вземат борбата в нападение и нарушение срещу Николай Върбанов. Това трябва да е четвъртия фаул на Дарко Радулович. Той веднага ще бъде сменен от Дарко Станимирович. А дашите се сменят. 5 минути и 23 секунди до края. Напрежението нараства в зала Универсиада, въпреки доста празните трибуни на легендарната зала. Видяла играчи като Дарил Грифит и Лари Бърт през 77 година на Универсиадата. Добра защита за Команово. Опитва се Ники Върбанов тук да се пребори. Чудесна акция на Николай. 12 точки за него. Иначе не се получава. И отборните нарушения този път не са в предимство на Левски. Ройс Паран срещу Върбанов. Четвърти отборен фаул. Четвърто нарушение с полетка. Мариан Яневски, страшилището от тройката, заменя Иван Мишкович. Ройс Паран обикновено пропуска първия наказателен удар, но вкарва втория. Да видим как ще е сега. Стефан Георгиев е готов да смени Върбанов. И смяната ще стане факт точно сега.
Смяна и от другата страна. Мариан Младенович, сменя Ройс Паран. При 77 на 76 в полза на Левски, 4 минути и 53 секунди преди края на матча. Много ще плачат Левски за тази трета четвърт, загубена с 20 на 29, ако нещата не се развият в тяхна полза в днешния двубой. Захариев. Веднага заслон на Стефан Георгиев. Захариев има възможност да стреля от тройката. И успява! Много важна тройка на Христо. Вече 14 точки за него и прекъсване за Команово при 80 на 76. Тройката 28 са играчите на Команово. Левски имат само 4 стрелби повече, вече 66 срещу 62. Като там процентите са 5 за Команово, 50 при стрелбата общо за тях срещу 45 на Левски. Команово са изпуснали цели 5 от 11 наказателни удара, Левски 3 от 14. Борбите вече са равни по 33. Грешките 8 за Команово, 5 за Левски, 3 за Левски в тази част, срещу само 2 на Команово. Не в тази част, а в второто полувреме. Левски са вкарали 6 точки повече под коша, 40 срещу 34. Кожов и Сигал Прищина играят също днес. В Еврохолд Балканската лига. Вукашин Мандич натиснат. Получава обаче отново. Без кош казва Папазов, но Мандич се освободи. Добре, елегантно, но пропуска. Захариев няма възможност тук за бърза контра. Все пак отклонява добре Христо Захариев към Павел Иванов. И благодарение на Стефан Георгиев неуспешната стрелба от тройката е компенсирана с борба в нападение, което сега започва да организира Лайонел Чалмърс. Тук отново се закачи на заслон. Пак Павел Иванов. Павел Иванов този път не стреля. Стига до коша, но Урош Лукович Дебни е безпощаден като смъртта. Няма как да бъде избегнат там. Раздава чадър и сякаш има магазин. Трети чадър в матча днес. Общо 5 чадъра за отбора на Команово срещу двата на Христо Захариев за Левски, но Левски се дърпат с 6 точки напред. И виждате веднага, Торо спи. Торо просто спи. Ето го още един път. Чудесно повторение. Младенович към Урош Лукович и Лукович с 21 точки. Браво, Стефан Георгиев все пак запази контрола върху топката. Джумейн Джонс. Фаул в нападение. Изигра добре ситуацията, но това влизане с тялото под тялото на съперника и използването на лакет доведе до нарушение. Виждате го в момента. Тук дори не можем да говорим за артистично изпълнение на Вукашин Мандич. Стефан Георгиев излиза, влиза Ники Върбанов. 82 на 78, 3 минути и 4 секунди до края на редовното време, да кажем, защото кой знае. Но Лукович с 21 точки, 10 борби, безспорно най-добрия в матча за сега. Павел Иванов и Чалмърс с по 17 точки за Левски. Лукович отново търси топката. Върбанов го пази и тук имаме късмет, че този така наречен крос-корт пас през ширината на игрището намира Дарко Станимирович в изгодна позиция, но той направи крачки. И тези крачки са в момента като манна небесна за Левски. Един приятен реверанс от страна на съперник. Върбанов. Хендов веднага с Павел Иванов. Чалмърс с Джумейн Джонс комбинира поредица от заслони. Чалмърс успява да се освободи. Великолепна работа на Лио Чалмърс. 19 точки за него.
И сега Джумен Джонс открадва. Фаулиране от Мандич. 2 наказателни удара за Джумен Джонс, а това е четвъртото лично нарушение за Вукашин Мандич. Не направи най-добрия си матч днес Вукашин Мандич. При средно 22 точки на матч. Той още има какво да ни покаже в 2 минути, тези 2 минути и 13 до края и да избухне. Но като цяло трябва да кажем, че играта му не е на нивото, което ни показа в останалите двубои в турнира до сега. Вукашин Мандич има само 6 точки днес. Жалко, че Джумен Джонс пропуска втория. Разликата е увеличена на 7 точки. Пак Мандич. Тръгва един срещу Захариев. Използва добре заслона. Остава срещу Върбанов. Тук обаче късмета е за Левски. Нарушение в нападение на Лайонел Чалмърс. Няма да има два наказателни удара, но ето тук имаше лакът и много хубаво артистично положиране на Мариан Младенович, но в тази ситуация нямаше как съдиите да не го свират този фаул. Имаше контакт, просто Младенович подчерта малко повече това, което стана. Жалко, точно в този момент се виждаше как нещата се изплъзват тотално от контрола на Куманово. Ти обещава нещо, ай проми си го чуем да казва. Едва ли е вечеря до вечера някъде си. О, не. О, не! Ройс Паран използва таблото като пас към Урош Лукович и Урош Лукович вече с 23 точки. С два много ниски играчи в момента са Куманово. Джумен Джонс. Великолепен пас на Джонс. Ники Върбанов успява да хване втората борба, но не успява да вкара и двата пъти. Минута и 35 секунди до края. Ройс Паран. Добре, натиснаха го тук. Това са спечелени секунди, но Върбанов не отиде да помага и ето разликата е намалена пак само на 3 точки. Инфарктни последни секунди на двубоя. Една стрелба може да реши всичко сега. Глупав пас. Много глупав пас на Чалмърс. Мандич обаче пропуска и след това извършва петото си лично нарушение срещу Джумен Джонс. В стремежа си да овладее топката. Вукашин Мандич приключва в този момент двубоя и Джумен Джонс да вкара два наказателни удара. Дано да успее поне единия да вкара. Видяхме преди малко. Минута и 5 секунди остават до края. Левски водят в тази част с 2 точки разлика, 16 на 14, но си направиха матча сами труден. Верно е, че съперникът е достатъчно класен, не трябва да подценяваме Куманово. Един от най-добрите македонски отбори в последните години. Както ви казах, вече само с една загуба в лигата до момента от началото на сезона. В тази годишния формат от 9 отбора, в което всеки играе срещу всеки на разменено гостуване до март. Но Урош Лукович отново е там. След вторият пропуснат наказателен удар. 13-та борба за Лукович. 23 точки, 13 борби. Великолепен дабъл-дабъл. Добре, сега тази атака на Ройс Паран дава възможност на Павел Иванов да се изравни с Джумен Джонс. Двамата имат по 8 борби. Джонс ще остане и той под средните си точки и борби в днесния матч. Това не трябва да забравяме, като говорим непрекъснато за Мандич. Чалмърс сега. Той пропуска. Този път Павел Иванов не успя да докопа топката. Последни 31 секунди. И прекъсване за Куманово. Съвсем нормално.
Папазов има още 2 тайм-аута. Горан Димитриевич, старши треньорът на Куманово, има един да взима след този, ако се стигне въобще до там. За да се взимат прекъсвания обаче, трябва задължително Куманово да вкарат кош в тази последна или предпоследна атака, която имат. Още един път влиза план Урош Лукович, безспорният играч на матча днес. Не успяха да се справят с него центровете на Левски. Той на практика има повече точки от двата центъра на Левски взети заедно. Става дума за Николай Върбанов, който има 12. И Стефан Георгиев, който има 5. Двамата общо са 17 срещу 23-те на Лукович. Излиза Ройс Паран. Срещу него Джорджи Мичич. Веднага Лукович поставя заслон и виждате как Ройс Паран разсече защитата на Левски. Не получи нарушение. Въпреки че имаше контакт с Върбанов, но виждате Върбанов не му попречи по никакъв начин. А сега веднага бърз фаул срещу Лайонел Чалмърс на Мариан Младенович. И Лио Чалмърс отива да изпълнява. 4 преди края. Явно наставленията са да се правят нарушения от страна на Куманово във всяка възможност. Което е нормално, за да се използва максимално времето, което остава до края на матча за нападения. Тази града не беше в сметките. Шести пропуснат наказателен удар от Левски. 20-14 в момента тяхната статистика. Младенович, Урош Лукович. Той няма там какво да прави с топката. Нямат много време играчите на Куманово. Увисна тук Младенович. Чалмърс веднага фаулиран от Ройс Паран. Втори фаул на Ройс Паран. Чалмърс отново на линията 8 секунди преди края на матча. Левски спечеля днес, това е ясно. 87 на 82. Чисто теоретично има някакъв шанс да завърши по друг начин този матч, но дори теоретично той е под 1%. Въпреки този, не знам какво да кажа, този пропуснат за втори път наказателен удар от Лио Чалмърс. 20 точки вече има Чалмърс. 21. Сега въпросът е Ройс Паран да не ни вкара. Добре, Ройс Паран тръгна. Веднага потърси Урош Лукович. Това не беше този път печелившо нападение, защото Лукович не успя да направи тази добавка. Джумейн Джонс все пак завърши с 9 борби и 7 точки, след като овладя преди малко. Поздравления между треньорите и двата отбора. И естествено очаквам в следващите минути да чуя няколко отзиви от този матч. Вяра Кръстева вече долу на терена. Имаме достатъчно време, за да направим 2-3 интервюта. Павел Иванов с 17 точки. Лайонел Чалмърс най-резултатен за Левски с 21. Христо Захарев 14. Николай Върбанов 12. От другата страна Лукович 23 точки и 14 борби. Ройс Паран в крайна сметка 15 точки. Почти се доближи до средните си точки на матч. Янески и Станимирович с по 11 точки за отбора на Куманово. Ники Върбанов и Тити Папазов си правят някакъв разбор, докато децата вече играят баскетбол на терена. И очакваме всеки момент Папазов, след като завърши разговора си с Върбанов, да застане пред нашия микрофон. Ето, това е едно от най-добрите изпълнения в матча, безспорно. Независимо от пропуска под коша на Мишкович, но паса на Ройс Паран беше почти гениален и сега слушаме Константин Папазов. Господин Папазов, Левски скочи. Можеше май да бъде надскочен накрая. Можеше, естествено. Мерси. В третата част играхме слабо защита. Влязахме в една серия добра за зрителите. Едните вкарват, другите вкарват. За 5 минути бяха вкарали двата отбора 20 на 20. Който не е добре. Те са такъв отбор. Те са добри нападатели, безспорно.
Съжалявам само за пропуснатите фалове накрая. Не, че някаква разлика е фатална, дали ще бъде 6 или 9, но накрая ситуации, в които сме изпуснали 4 пъти по един фал. 8-4 сме от фал. Да бъде малко по-спокойно. Иначе в решаващи моменти една-две добри защити. Важна е победата. Беше ясно, че няма да бъде лесно. Взехме всички случаи. Сега във времето не може да говоря дали е важно и разликата. Много е дълго състезанието, за да може да коментираме. Какви полки си взимате от третата четвърт? Че играхме слабо в защита. Какви полки, ни веднага има реакция. Значи трета четвърта сме получили 29, а в четвъртата 14. Значи такива полюси не е редно да има. Не е редно да има. Значи ние да не са 14, но да са двете по 18, ще е тотал 36, което е приемливо. Имаха и 39 по време, да завършат на 75. Много са малко щастливи тройки, ама това е стила на отборна команда. Въобще на всички